двете най-базови неща, които трябва да знаете за здравето на вашите стави и въобще за здравето на гръбнака и на цялото ви тяло. Преди да продължа с това, което имам да ви кажа, искам да помоля за разбиране хората, които ми писаха, които ме помолиха за телефон. Искам да знаете нещо. Тези видеа, целта им към този момент е да има превенция в тях и да има една добра и коректна информираност. Не мога да отговоря на всеки веднага, ще се опитам, ще се постарая във времето да дам някакъв отговор на всеки или на който мога да си дам и телефона. Имам си достатъчно работа и не си търся пациенти, клиенти в интернет, в TikTok или в някоя друга социална мрежа. Не казвам това за да се правя на интересен, просто това са фактите. Повтарям, целта ми към този момент на тези видеа е да ви дам превенция, коректна и проверена информация от една дългогодишна практика и тези, които следят видеята, ще могат да научат неща, които ще бъдат много полезни по пътя им към търсене на изцеление от най-различни проблеми. По-конкретно ще говоря за гръбнаци, казах и до някаква степен и за стомах и черва. Така че още веднъж ви моля за разбиране, не стоя по цял ден в TikTok, нямам такова време. Сега за двете базови неща, които тръгнах да ви казах за здравето на тялото ви като цяло и конкретно на гръбнака. Тая тема е вече доста изтъркана, може би, но тя продължава да бъде актуална, защото хората не искат да разберат, че понякога решаването на сложните проблеми се крие в много простички неща. И това нещо сега ще ви го обясня и аз, и ще ви го обясняват и колеги, и трябва да бъде постоянно набивано в главите. Защо? Хидратацията и движението. Това са двете неща, без които човека не може да функционира правилно. Колкото и да се говори за това, колко е важна водата, приема на вода, даже да уточним на чиста вода, все още много хора от вас идват и при мене, пациенти, хора, които имат сериозни здравословни проблеми с опорно-двигателна система и са дехидратирани, хронично дехидратирани. Преди много години, когато бях на стаж по болници, докато учех рехабилитация, първото нещо, което ми направи впечатление, е, че най-тежко боледуваха и най-бавно се възстановяваха хората, които бяха хронично дехидратирани и хронично обездвижени. Зад гърба ми стоят делата ми, действията ми и излекувани пациенти, на които съм помогнал, така че всичко, което говоря, е проверено. Какво се случва, като не се хидратирате правилно? Какво значи това? Имате един минимум от вода, която трябва да изпиете на ден, за да ви протекат метаболитните процеси в тялото. Има си формула, не всеки може да я запомни, да я спазва, горе-долу на килограм телесна маса 30 грама вода, но никой не го прави това нещо, почти никой, много малко хора, единствено спортисти и така някои хора го правят. Но стремете се да стигате поне литър и половина-два вода, чиста питейна вода на ден, за да може да хидратирате. Водата, когато човек е дехидратиран с години и е пил малко вода, тя първо се усвоява от мозъка, от вътрешните органи и последно стига до гръбнака и до прешлените. И затова в един момент тия тук междупрешлени пространства, където има дискове, започват да се дехидратират, да изсъхват и да се рушат. Първото нещо, с което ако имате проблеми с ставите, най-вече с гръбнака конкретно, почнете да пиете вода достатъчно. Да, ще ви отнеме време да се възстановят в някаква степен тези увредени дискове и да се хидратират отново. Второто нещо, ако по цял ден стоите седнали на някакво бюро и нямате движение, няма как да се случат пак нещата, нямат метаболитните процеси се случват, когато в тялото има освен вода и движение. Така че, казах го и в предишно видео, почнете там, специално тези жените, които не се движат много, почнете на ден нещо супер елементарно, 20-30 хубави клека на ден, поне това правете, за да ви растат малко мускулите на краката, лекичко и да имате едно дигане на метаболитните процеси. Няма как да се случи, колкото и да ходите по лекари, ще искате хапчи, ще искате добавки, ще ви обещават в някакви реклами добавки, в които ще ви излекуват ставите, това са глупости. Те могат да ви помогнат малко, не могат да ви решат проблема. Творецът така го е направил и създал, че с много простички неща тялото да може да се възстановява бързо.
вие искате да получите от някой някакво хапче, кажи ми някаква билка, кажи ми някакво лекарство. Това са допълнителни елементи, които подпомагат. Управете си базовите неща. Научете се да пиете вода. Вашето здраве е във вашите ръце и в превенцията. Няма просто гласност на тези неща достатъчно. Уж се говори, в същото време нищо не се говори. Така че започнете с тези базови неща. Нямам намерение да правя стотици и хиляди видеа, така че видеята ми ще се стремя да бъдат прости, синтезирани. Изслушвайте ги, проверете какво съм качвал. Ще давам примери с пациенти през годините, които съм помогнал за най-различни казуси. Много искам да обърна внимание на всеки. Нямам такова време. Много хора ми се обаждат, без да се обиждате, ама по телефона мога да дам някакъв съвет, но не мога със всеки да си поговоря по 10-15 минути. Бъдете информирани и здрави и се интересувайте от тези простички принципи, които тялото работи, не ги проспивайте. Решението понякога е в много прости неща. Те са за начало базисни и важни. Хидратирайте си първо тялото, почнете с леко движение, изчакайте да мине някакво време. Не може да почнете цял живот си дехидратиран, мускулите ставите да болят, тялото ти страда и ти искаш веднага някой доктор да ти даде хапчета и така се стига накрая точно. С по една шепа хапчета българина масово боледува. Причина номер едно е заради неинформираност, незаинтересованост и неграмотност. Има базисни неща, за които човек е длъжен да се интересува и неинформираността по тези въпроси е грях към вашето тяло. Има купища допълнителни фактори, като патогени и микроорганизми и психически състояния, които ще ги изкоментираме във времето. Когато ми дойде някой пациент, думата вода да я кажа някой път по 20-30 пъти, докато човека ме разбере за какво говоря, да ме питам, а що повтаряш толкова с водата. Повтаряме водата толкова, защото просто не пием вода. Аз самия едва си стигам минимума някой път. Има си базисен минимум за вода и водата, каквото и да сте изпили, ако няма вода, която да го закара, доставите до костите ви, няма значение какви лекарства ви дават, няма значение какъв витамин, каква добавка чудодейна ви препоръчва някой. А тия пък, които обещават, че има някакви продукти, които ще ви излекуват всички стави и всички такива ортопедични проблеми, това е чиста измама. Не работи по този начин тялото, това са полуистини или лъжи.